Добър вечер! През следващото денонощие ще остане облачно с превалявания предимно дъжд в северните и в планинските райони от сняг. В северо-западна България и на места по поречието на река Дунав ще се образуват поледици. Минималните температури ще са между минус 3 и 6 градуса, максималните между 1 и 11. Ще духа слаб до умерен вятър. Атмосферното налягане ще е по-ниско от средното за месеца. Над планините ще е облачно и мъгливо с превалявания от сняг. Ще духа умерен до силен вятър от юг и югозапад и с него температурите ще се повишават. В по-ниските части валежите от сняг ще преминават в дъжд. Облачно ще е на Балканите, сняг ще вали главно в северната половина на полуострова, на юг валежите ще са от дъжд. В отделни райони ще има условия за поледици. На Балканите ще се пренесе по-топъл въздух. На британските острови, Пиренейския полуостров и във Франция температурите ще се повишават. Малко по-студено от обичайното за периода ще е в централните райони на континента. Значителни валежи от дъжд се очакват на британските острови, а до вечерта и във Франция. Дъждовно ще е на Пенинския полуостров, дъжд и сняг ще вали в Югоизточна Европа. У нас в неделя и в понеделник в по-голямата част от страната ще превалява дъжд, ще бъде ветровито. Във вторник от северо-исток ще започне да нахлува студен въздух. Ще преобладава облачно време на места с валежи в повечето райони от сняг. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!